са нашите, я си какви са. Коста, наборе! Коста 200. Если ви продължаваме към този втори плац, продължаваме към... Четвърти етап от плаца. Знаеш какво? Да, ще си поиграя. А там нещо има, виждам, че скача. Виждаш ли? Да. Мали. Ей там. Малко се вижда. Хайде стига. Аз трябваше обратното да направя. Разбрали ме? Да. Какво правиш, бе, Кикибой? Правилното си за Дария. Мале, за Дария ли? Да. И твоята сестричка. Какво вика Дария? Не, за баба Банка. Къде отиваш, сладко дариче? Да се обличеш? Хладничко вече взема да стара. Ей, то с по-мазен часовник, бе. Охо, то ще го продаде за 5 евро. Сега костура на това фана, на големият. Те са по-наголемите. Колкото по-голямо костура. Ама костура беше кило 150. Това ти е рекорда. Да. Айде сега един рънд да фалим и на 20, после 25, после 30 кг в шаран. Ба фанахте с Павел? Повече от 15. Ти много страшна варица имаш. От кой магазин я купи? Даже нямаш плувка, само един гол черви. Да,
Кики, повече от 15 ли хвана? Ви ли я направих? Защото аз му казах, хайде да направим някаква... Двамата... Готово. Ярия, елала. Я пак я покажи. Което срива, да рече? Как ще сложа? Което срива, да рече? Вика се Боб the Builder номер 2. Те ли? Да. Жива ли още? Да. Какво казваш? Казваш, искам вода. Това казва. Пускай, що не иска вода. Чакай да я слагам ли така? Слагай. Много малък. Кики той сутрин. Отиди чак по твоята улица. Обаче, тук не прави ръна, не прави пити. Разбрах. Ще спирам, защото мине много време. Покажи нещо страхотно. Не знае ли колко предполагам, че 20. Трудно да я закачи, но че дига. Но ето виж как се отвел. Тя потъна кантара. Значи, нямаш 20 кг, Кики. Значи, това е 650, значи 19,550. Малей. Без малко, Кики бой. Нямаш 20 кг. Хайде да му следващата. Чуеш ли какво, Кики? Искам да я покажем на зрителите. Гледайте за какво чудо ще става на въпрос. Гледайте, бе. Виж ръката ми. Чакай, ще направим. Кажи, Кики, 2 педи. По-голям глава има от мене. Кажи, колко е широка? 2 педи. Кики бой, браво е. 20. С лодката влиза в Леване, няма иначе важи. Аз сам си играх половин час. Кикито я довади тук до брега. Ето, влезе тук в тези корени, които виждате. Късо и разстоянието, но трябваше да се влезе с лодката. И прочуетох сам да не са. Но обаче другия път, Кики бой, влизаме двамата навътре. Имаме удар и влизаме, защото ни трябва да е позволяваме тук да влизаме. Спирам клипа, сега да ти направя снимки. Я пак, не. Така. Още па добро утро, скъпи приятели. Това е на Кики рибата. Не можа да мине рекорда си. Не бързай да я пускаш. Хубаво да я покажем. Дали ще бъде? Трудно я дигна, направим снимки. Не му е проблем 20 кг, проблема, че имат решава. Френски риби хубави. Браво, Кики бой! Звяр си! Айде да речето
трябва да фани най-голяма. Чакай, че той ще не може да извади само. Как се казва? Всичките ги... Да, на всичките им слагаш имена. Децата знаят как се пуска риба. Батковците ловят, децата пускат. Няма само Кикибой да лови. Батковци, батковци. Викаш дядковци. Ето ги. Павелчо и Кикибой. Рибката е хубава. Още един път толкова справи 30. Ви прецените колко хубава е. Да, важно това да разгледаме. Виж къде отива. От настевчо въриците. Виж къде се навря. Отдолу бе. Да, и още седи там. Водокарате, скъпи приятели. Това вози. Дали отпреде, децата отпреде. Това е работа. Ще спреми преди тези тинейджери, ако не са тръгнали. Са тръгнали. Да, ама те са тръгнали, няма. Полекичка. Тръгнали са във втори сектор. Са напуснали. Тук първите са от Нидерланд. Много риба са фанали. Явно първи сектор е по-плитката част и тук се набила рибата. Ето ги. Кикибой! Постави музика малко, постави там. Така. Ви сте го обърли на радио. На едно проекция. Да, тук надясно. Що си е малкия проблем. Той е хубав. Тук много риба се извади. Браво, Кикибой. Дай речето отпреде. Кикибой кара. Я да видим риба. Да, от ремаркето отзаде. Полека. Че тук има дупчици. Като в пътя, като магистралата в България. А тук е на гьолата й.